види, че съм домаш. Не, сигурно, не, спокойно. Жени. Браво! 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 Бра
Ise! Tam! Ne, mare! Ne? Dur! Hadi, kupa! Četvrta kombinacija! Браво, браво, браво! Браво!
Не, връща, без човек се връщаш. И го оставаш. Браво, Рамо. Добре, тръгва! Рамбе! Браво, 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 айде! Нищо, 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 бе! Безпал! Браво, айде! Айде, връщи ти на ето! Добре, айде! Добре, айде! Добре, айде! Ева малко по трава, нещо! Добре! Ще мине тук последен! И то територия! Добре, добре! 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 Браво, Жоро! Стой там, там. Стой там. Жоро, стой тук. Движете, движете! Стой! Топката, твоя мачка. Добре, ми бляк. Нищо, нищо, ай. Браво, Лука! Браво! Браво, Боби! Ай, почекам! Браво, краска, беги! Браво, Ферам! Браво!
Без Толкова разговори да вложи. Около какво е ми? Колкото мили камера трябва да говори. Поставаме бата! Абе ти казва ли го? Правиша! Флорин, спа! Е, отзад! Е! Дай! Флорин, скипа, бата! Бапце! Браво! Пите! Обърни! Обърни, бе! Е, боли, искайте! Ай, там на границата, сгоре. Ай, там на границата, сгоре.
почва. Дай си стил ръка. Thank you.
Ба! Дай тука долу!
Добре, Светя, браво. Сам! Петю! Браво, Любо, трудно! Браво! Подлагаш? Не, подлагаш ли? Ти отзад на ръка виждеш пред. Браво, бе, Рамбо! Добре, Жорка, браво, Рамбо, браво, Жорка, добре, добре. Тримата са набрали! Рамбе! Атака, Рамбе, стай го! Стай го, Рамбе! Светло! Смърно пред тебе, ай така! Жоро, лево, зло, затвори! Бобка, аре, бобка! Хора, тази вести, имаме 200 остани! О, бобка! Ай така! Миша, десто е! Жоро, лево, Рамбе, биеш! Рамбе, биеш! Рамбеце, една пред теб! Браво, не? Браво, топката пиши. Браво, топката. Браво, Рамбо! Браво, Рамбо! Браво, Бобка! Браво, Бобка! Чакай, ги изпускаме. Не. Thank you.
Да, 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 да
Бутва! Дамия, дамия! Чакай, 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 чакай. Без диска го удари. Без диска, без диска. Без диска не го удари. Горе! Горе, я съм, горе. За когото ти я вземе, той трябва спор. Не е само да се... Ето! Сама! Ти напред! Браво! Ай! Ето! Тука, тука, тука! Не е двамата, не е двамата! Ти, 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 ето! Ута, ута! Е, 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 е! Ето какво правиш цяло човек? Ето какво правиш цяло човек? Айде, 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 добре, Жоро, браво, вижда Видак, айде Видак, гори, гори! Добре, виж, ти си покажи! Еди, да видим! Арба, арба! Виж, да! Добре, ето, ето, само един! Ай, сам! Виж, това, Миша! Не, Мише! Нема човек! Виж, ето! И навлезе! Браво! Идно! Да, да, да.
чай, чай, спри, спри, спри! Спри! А кай му спри, Жор? Това е включилът. Дали! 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 Сам, бой! Не, майни.
Ма горе! Ама слушай на мене, те само си извика. Бате, няма си от него. Се подкупна. Айде малко, ей! Айде! Добре, Жоро, браво, браво, добре ви да гледа следва, нищо, айде, идеално. Те трима малко, за гърба ти е малко. Ама го минаха тия три минути, печка! Съдя ли е? Браво! Три минути минаха! Айде! Айде! Продължение.